Здравейте група, здравейте приятели, аз съм Веромир Петров и в това видео правим презентация на свършеното до днес. Имаме официално 2 завършени острията, трябва да се довършат на печена шайба и да се заточат, но са официално завършени и трябва да напълним всички ето тези чирени с следващите острията, като от тях са готови по 6 броя. 6 броя, тук са 5 и имам един на машината за измерване на твърдост и ще ви кажа защо. Ето 6-тия. Имам доста запитване, кой ми прави закалките и термообработката на острията. Всичко се прави тук в моята работилница. Ето я и малката ми пещ. Там е втората пещ. Имам една вертикална голяма. Тук се правят повечето закалки, да кажа абсолютно всички, и термообработката си я правя аз. Има си различни технологии за термообработка на различни видове стомани, както и препоръчителни подготовки преди закалката, преди самия процес за каляване. Както примерно ето тези, гледам всичко да се спазва. Имаме първично подгряване, вторично подгряване и вече отиваме на температура за закаляване, различно времетраене на различни температури и после вече след закалката отиваме на ето тази диаграма за отвръщането и отпуска на остриетата. Да, крайната твърдост пада, но пък сме доста по-устойчиви на различни видове натоварване, като усукване, огъване, удар, в някои случаи и изкълчване. Те са готови, знам какви са им твърдостите. Вече имаме и официално още 2 представителя на модела кухненски Reaper. Все пак 2 мм гръб с сведен скос 0,3, без никакво огъване. Трябва да се спазва ето тези технологии, че да се получи това. За измерването, това беше отдел термообработка. В отговор на това кой ми прави закалката. И сега ще допълна и отговор на това кой ми прави измерването след закалката. Това е машината за измерване по Vickers. Имаме накрайник, който прави отпечатък, имаме микроскоп, съответно окуляра, през който се мери. Метода е доста по-точен от Рокфела и предимството е, че може да мерим както фолио и тънки материали и покрития, така и доста дебели заготовки, материали и каквото и да било. Не остави отпечатък след меренето. Ще ви покажа след малко. Почти няма забележим отпечатък и на практика, дори не знам дали ще може да го видите на самата камера. Сложил съм заготовка за измерване. Това е 6-тият нож от вчера. Зарежда се машината ето тук. Така. И след като се намести самия накрайник, където искаме да удариме, тук се глася притискането и се освобождава замерването. След освобождаване на замерването, ето лампичката светка, значи в момента мерим. Замерването трябва да трае над 10 секунди. Ако машината ви прави замерване под 10, да не кажа 15 секунди, значи нещо има проблеми. Трябва да се погледне самата лостова система тук в машината. Тази е калибрована в Русския университет. Доляхме масло, на практика беше чисто нова, не използвана, затова се и реших да я взема нея, а не някой раздрънкан Рокфел апарат. Приключи замерването и сега ще ви покажа какво има в самия окуляр. Ето това се вижда през микроскопа, квадрат, който е отпечатък от накрайник с формата на пирамида. И тук при този метод се мери диагонала. Аз съм го настроил. Виждате цифрите отгоре, това са съответно 100, 200, 300, 400 и така до 900 микрометра. В момента се 300 и малко отгоре, вече идваме тук, 322 микрометра. За определянето на викерсите си има определена формула
И сега ще направим една бърза сметка. 322 микрометра на квадрат. Така, запаметяваме. 40 кг сила, с толкова правим замерването. Разделяме на стойността от преди малко. И тази стойност умножаваме по 540. Тази константа, която е константа за измерването по Викерс. И се получават 715 Викерса. 715 Викерса. Идваме в таблицата за преобръщане и търсим 715. Имам 710, 720. Значи замерването е 59 единици. Ето го и отпечатъка, който се вижда като отблясък. На практика е незабележим. И това ми хареса доста в този метод. 59 единици с 715 Викерс. Това е отделът метрология в моята работилница и там правим замерването и трябва да се калиброва достатъчно често самата машина. Правилната технология, правилната подготовка преди закаляването и след закаляването и няма какво да се обърка. От мен чао, аз се захващам да доработвам тези острета. Ще се видим в следващите видеа.